отново от Little Life Pets. Представяме ти My Puppy's Home. My Puppy's Home ти позволява да изпиташ цялата радост от това да посрещнеш у дома ново кученце, да му построиш нова къщичка и да гледаш как магически се появява. Преди да започнем, помоли възрастен да ти помогне да разопаковаш и построиш къщичката на твоето кученце. Започни като намериш надписа "Отвори тук" и стрелките в горната и страничната част на гърба, които показват къде се намират езичетата, за да отвориш опаковката. Да започваме! Внимателно издърпай и отвори горните езичета, за да отвориш опаковката. След като тя бъде премахната, ще видиш вътрешността. Постави опаковката върху равна повърхност, за да извадиш лесно съдържанието. Вътре ще намериш всичко необходимо, за да построиш дома на кученцето. Първо ще намериш ръководство с инструкции. Не забравяй да го запазиш за по-късно. От лявата страна ще намериш кутията с аксесуари. Тя включва пирони, скоби за покрив, чук, кокъл и табелка за име. Внимателно отстрани всеки от страничните панели, както и предния и задния панел. Внимателно извади покрива от опаковката, заедно с основата под него. Сега си готов да започнеш да строиш. Подреди всички компоненти, за да си сигурен, че имаш всичко необходимо да построиш къщичката на твоето кученце. Преди да започнеш да строиш, първата стъпка е да прикрепиш покривните скоби към покрива. Прикрепи скоба към всеки ъгъл на покрива, както е показано. Всеки дом има нужда от добра основа, така че започни като поставиш основата. Сега е време да добавиш стените. За да намериш правилната позиция на стените, просто съпостави буквите на стените с буквите на основата. Прикрепи първо десния и левия панел към основата, като ги щракнеш на място. Подравни задния и предния панел с страничните панели, след което ги щракни на място. Ако играеш с My Puppy's Home за първи път, не забравяй да премахнеш ключа под покрива, като го завъртиш обратно на часовниковата стрелка. Внимателно постави покрива върху къщичката. Увери се, че дупките в скобите и дупките в покрива са подравнени. Увери се, че покрива е щракнал на място. Сега е време да се увериш, че къщичката е напълно безопасна за твоето кученце. Постави пирон в дупката и внимателно го забий. Повтори стъпката за всеки ъгъл. Има 4 пирона за всеки страничен панел. Време е да добавиш няколко финални щриха към дома на твоето кученце. Не забравяй, че твоето кученце се нуждае от вода. Плазни купата с вода и постелката за добре дошли на място пред вратата и се увери, че е поставена плътно отгоре. След това добави ледено студена вода и купата. Виж отпечатъците от лапички, които магически се появяват върху постелката. Твоето кученце е почти тук. Най-накрая, всяко кученце има нужда от име. Напиши името на новото си кученце на табелката, за да го приветстваш. Вземи последния си пирон и го забий в отвора над вратата. Какъв е този звук? Звучи сякаш ще чака изненада в новата ти къщичка. Кой ли може да е? Отвори вратата и виж. Изненада! Новото ти кученце магически се е появило вътре. Кое кученце ти се падна? С бежова или с кафява козинка е? Какъв цвят са очите му? Червена или зелена е каишката му? Сега е време да поиграете заедно. Твоето ново кученце има сензор за галене на главичката си и бутон под езика си. Гушкай кученцето, гали главата му и слушай неговите игриви и обичливи звуци. Награди кученцето с кокълче. Штръкни кокъла на място върху езика на кученцето. Натисни езика му надолу и то ще издаде звук, сякаш ще облизва. Кученцето обича да играе и ще иска твоето внимание. Можеш да повтаряш играта с откриването на своето кученце отново и отново. Първо, трябва да разглобиш къщичката. За да го направиш, трябва да премахнеш табелката с името и всички пирони. Можеш да използваш задната страна на чука, за да ги извадиш, но може и само с ръце. После премахни покрива и задните панели. Накрая премахни левия и десния панел. Капака на покрива може да се отвори ръчно, за да върнеш кученцето вътре. За да отвориш капака ръчно, внимателно постави върха на писалка в слота в долната част на покрива. След това плазни писалката, за да освободиш капака. Сега можеш да поставиш обратно кучето в покрива. Провери дали превключвателя на кученцето е във включено положение. Включи компонента за връзка в слота на нашийника на кученцето.
Постави кученцето вътре в покрива с лице напред. Затвори капака, така че да щракне на място. Важно е да почистиш водната постелка и да я напълниш с ледено студена вода, когато твоето кученце е жадно. За да почистиш постелката и купата, внимателно плъзни постелката настрани от къщата. След това махни капака и източи останалата вода в мивката. Изсуши вътрешните части и долната страна на постелката с чиста суха кърпа. Ако си построил къщата си и кученцето не пристига, увери се, че входната врата е затворена и се увери, че покрива е построен правилно върху панелите на къщата. Увери се, че си натиснал табелата с името и пирона здраво в къщата. Ако твоето кученце не реагира или не издава звуци, може да се наложи да смениш батериите. За да смениш батериите на кученцето, ще ти трябват отверка и 2 батерии 2 пъти А. Отстрани велкрото в долната част на кученцето, за да получиш достъп до панела на батерията. Помоли родител да ти помогне да развиеш панела и да смениш батериите. Кученцето е презаредено и готово за игра отново! Благодаря ти, че ни гледа! Вече си готов за игра със своето ново кученце! My Puppy's Home!